Здравейте, съмишленици! Тази седмица искам да поговорим за това какво се случва тук в Брюксел, в Европейския парламент и по-точно в Комисията по икономика и парична политика, в която аз съм член и координатор от Европа на суверенните нации. Какво се случва в тази комисия и как това е свързано с най-важното решение за България, предстоящото планирано присъединяване на България към еврозоната? Постоянно ни казват, че това е неизбежно и полезно, но ние трябва да се запитаме и да анализираме много точно наистина ли еврото и еврозоната е нашето спасение или това е още повече един капан, от който няма изход. Защото, както знаете, има процедура за излизане от Европейския съюз по член 50 от договорите от Лисабон, но няма процедура за излизане от еврозоната. Какво се обсъждаше тази седмица в Комисията по икономика и парична политика? По-точно законодателството за финансовия контрол, така наречената новосъздадена агенция на Европейския съюз във Франкфурт Anti-Money Laundering Authority. Имахме среща с комисаря по финансови услуги, инвестиции и спестявания, така нареченото ново ефемистично преименуване на Капиталовия съюз в Съюз за инвестиции. И Европейската комисия в това изслушване твърдеше, че законите срещу прането на пари не са инструмент за капиталов контрол, което е едно от нашите подозрения, защото се въвеждат едни списъци, едни създадени контролни механизми на Европейската комисия с това в кои страни има право европейския гражданин да инвестира, да търгува, да упражнява своите права като финансов инструмент и в кои страни не. Тоест, инструмента за капиталов контрол. Това казват, че е механизъм за защита на ценностите на Европейския съюз. Но чии са тези ценности по-точно? Истината е, че тези регулации могат да бъдат използвани за налагане на бариери върху свободното движение на капитали. А въпросът е какво се случва, ако еврото продължава да губи стойност. Ако еврото продължава да губи стойност, едно масово бягство на капитали от еврозоната ще стане неизбежно. А Европейския съюз вече създава регулации, с които да го предотврати, чрез рестрикции, забрани и финансов надзор. А това абсолютно противоречи на първоначалните цели на свободния пазар, на най-важната ценност на Европейския съюз. Това не е свободен пазар, а това е принуда. Вече виждаме опити за ограничаване на достъпа до алтернативни форми на капитал. Ще дам само един пример. Това е забраната за анонимна покупка на злато на стойност над 2000 евро. Това е един директен сигнал, че този Европейски съюз иска да контролира всичко, което гражданите притежават, за да могат в бъдеще да преразпределят имуществото ни и да го облагат. Следваща стъпка ще бъде още по-сериозен контрол над валутните обменни операции, за да се попречи на гражданите да се спасят от инфлацията, като например разменят евро за по-стабилна валута, като швейцарския франк. Тази тактика не е нова. Историята познава много случаи, когато правителства са използвали финансовия надзор като начин за отнемане на богатството на гражданите. Нима отново ставаме свидетели на постепенно заличаване на нашата национална идентичност и икономическа свобода под прикритието на борба с финансови престъпления. Антиглобалистите и скептиците вече предупредиха за подобни сценарии, но това далеч не остана в сферата на теориите на конспирацията, а виждаме тези сценарии реализирани. Защото законите, които трябва да предпазват от финансови престъпления, се използват като инструмент за икономически контрол. Защо България не бива да попада в капана на еврозоната?
Нека се замислим дали ако еврото е толкова стабилно и полезно за гражданите и икономиката, защо Великобритания избра да остане извън еврозоната още докато беше член на Европейския съюз и защо държави, които са членове на Европейския съюз, като Полша, Швеция, Дания и Чехия, отказват да се присъединят към еврозоната. Отговорът е ясен. Те искат да запазят своята финансова независимост. Присъединяването към еврозоната означава загуба на контрол върху собствената парична политика. България ще бъде принудена да следва диктата на Европейската централна банка без възможност да защитава собствената си икономика. А вече виждаме как инфлацията разяжда еврото, а решенията на Европейската централна банка само задълбочават проблема. На този етап да се присъединим към еврозоната означава да жертваме нашата финансова суверенност в името на една бюрократична мечта за Европейска федерация. Защото еврото не е просто валута, то е политически проект, който има за цел засилване на федерализацията в Европа. Но това не е в нашия национален суверенен интерес. Затова не бива да позволяваме да бъдем въвлечени в един експеримент, който вече е започнал да се проваля. Държавите в еврозоната са обект на контрол и ограничения от Европейската централна банка и са заложници на еврото. Това е една свръхинфлационна валута и вече виждаме до какво води това. До ограничаване на свободното движение на капитали. Хората няма да могат да намерят друг начин за своите спестявания, като обменят еврото в по-стабилни валути. Ограничаване на собствеността върху златото. Европейския съюз иска да регистрира всичко, което притежаваме, за да може в бъдеще да ни облага все още повече. Това е един контрол върху спестяванията ни. Инфлацията вече изяжда богатството на хората, а в бъдеще ще последват нови мерки за финансов надзор, които се подготвят в момента. А дали наистина някой вярва, че злото в финансовия свят ще бъде елиминирано с още повече бюрокрация, контрол и регулации? Истинската опасност е, че тези закони няма да засегнат престъпните мрежи, а обикновените граждани, които честно работят и създават стойност. Това е едно дори неприкрито посегателство върху финансовата ни свобода и икономическата независимост. Сега сме изправени пред исторически избор. Можем да запазим финансовата си независимост, да защитим икономиката си и да откажем да бъдем част от този провален експеримент, наречен еврозона. Или можем да предадем бъдещето си на бюрократите в Брюксел, които виждат в нас просто средство за осъществяване на техните политически амбиции. Това е момента, в който трябва да се изправим и да кажем не на еврозоната, не на загубата на нашата финансова суверенност и не на една Европа, в която гражданите са контролирани, а не свободни. Време е за решителност, защото утре може да бъде късно.